Ja!
Bijeme! Baba! Uvacat, Zoro! Kısını mı kuray? Marokka, esime! Niş, buraya! Anicia! Bravo! Bravo, Miro! Алло, купраш до центра! Искам готов! Далия! Айди играй, бе! Айде! Няма това, дай Марти! Камон! Сам, не бързай, отвори кръста, тъча! Тръгвай! Тръгвай, ето го, тъча! Дама! Сам, спокойно! Така, дама! Айде! Добре! Айде, Ричо, бигу! Вижте му! Искам скари оттам! Браво! Дана Красичка! Браво! Давай напред! Браво, Степ! А, много си, Марио! Браво! Сам, не бързай! Не бързай! Едни напред! Айде, Краси! И, Паша! Айде! Дай! Пас! Браво! Браво! Кики! Браво! Оки! Дай! Дай!
давай. Пять, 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 вот там. Давай, давай. Сада имаше тренер. Краси! Тука припаса, бе! Жоре! Жоре, да не лаяш! Порешите, бе! Към топката, бе. Засада беше това.
Ало! Вижте! Дай удар, Дани, Дани! Ади, стежи към е пилка! Рокобани, не, виж, кучето, кучето, кучето! Криси, за удара използвай инерцията на топката, не я спирай. Там стоя. Искате сам, тя сам да обърни. Виж, хайде.
Така, точно така. Ето го Марио. Сам Марио, не бързо. Марио, Марио, Марио. Не бързо. Така, сам и два. Добре, Крис, паса. Браво. Дай, Дани. Айде, биеме, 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 биеме. Двама сте тук, давай. Така. Авантаж играй. Ясно. Ето го, ясно. Точно така. Дай, Крас, тръгвай. Браво. Крас, пак. Дай му, еде! Жоро, витай! Витай, витай! Витай, витай!
Искаш ли часовника да му промерите пулс? Просто... Помните, дебилы.
Хайде, давай. Иде при мен и помогай, че трябва да стима. Така, Бояне, така, Бояне, дай, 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 така! Добре, браво, дай! Дай го отвори! Ето, кашкавал! Точно така, сам!